Започват минутите за икономика по Евронюс България, а в фокус през тази седмица бяха няколко различни активи. Можем да си говорим за петрола, за кръвта на световната икономика, може да говорим и за технологични акции, може да си говорим също и за една тема, която ще бъде особено интересна следващата година. Става въпрос за биткоин. Отговорите на всички тези въпроси, какво се случи и какво доведе до ръста на NASDAQ 100 и има ли разломни линии в ОПЕК плюс, ще потърсим от Стойчо Недев, основател на Viva Invest, който включваме директно по Viber. Здравей, добре дошъл. Здравейте! Започваме с NASDAQ. В началото на тази седмица видяхме един доста интересен ръст. Става въпрос за връх в индексът NASDAQ 100 за 22-месечен период. Кое задвижи всъщност тези ръстове? Великолепната седморка, както обикновено. Но това не е уестърн, на който повечето млади хора може би изобщо никога не са чували и гледали. Всъщност 7-те най-големи технологични акции, които доминират пазара изцяло. Всъщност, индексът NASDAQ се движи доста добре за цялата година. Последната седмица е така някакъв вид кулминация, събуждане на започва вече да минаваме от страх в еуфория. Ако погледнем един друг индекс, който аз много харесвам, а именно Fear и Greed индекса на CNN, т.е. индекса на страха и на алчността, той за последния месец е променил от около 20, което значи много голям страх, на около 75, което значи много висока алчност. В крайна сметка пазара обърна много рязко и NASDAQ, разбира се, е технологичен индекс, който са сложени най-големите 100 най-технологични компании, които наистина имат потенциал да растат много и бяха доста понабити през последните предната година. Така че се върнаха позициите. Самия индекс е просто се представя прекрасно. Той е около 45% от началото на годината. Но всъщност, ако погледнем какво стои зад индексите, пак казвам, стоят така наречената великолепна седморка, особено Nvidia. Ако погледнем какво стои зад тази великолепна седморка, можем ли да говорим за стъпки към изкуствения интелект? Може ли това да е довело до малко повече оптимизъм на пазарите? О, разбира се, изкуственият интелект е много така гореща тема на пазарите. Даже последните седмица беше така сценарий на една сапунена опера с OpenAI, които са така Poster Child, т.е. символ на изкуствения интелект в момента. Та там, нали, бяха, уволниха шефа им, после го върнаха, Microsoft го наеха, после пак го върнаха и така нататък. Изкуственият интелект всъщност стои в основата на цялото това нещо, защото ако погледнем, резултатите на Nvidia се дължат основно на изкуствения интелект. Тя е направила 220 или 230%, всъщност не е чак толкова важно, над 200% ръст за по-малко от година. В крайна сметка, може би най-устойчивият ръст, който е скромен, но за компания като Microsoft 70% ръст за годината с хищния скромност, този размер. Може би Microsoft е най-големият печелист за мен. Аз лично залагам най-много на Microsoft, тъй като Nvidia така е много видима и преекспонирана, тъй като там идеята е както златната треска едно време, като има златна треска, търси инвестира в продавачи на лопати. Та в случая продавачи на чипове за изкуствен интелект са точно Nvidia. Те се намират в прекрасна позиция. В крайна сметка отпадането на еуфорията около биткоина и криптовалутите им се оказа така доста кофти влияние, но в крайна сметка беше замесено напълно, изцяло и върнат в много пъти повече след като заложиха на изкуствен интелект, защото изкуствен интелект е така значително по-sustainable технология, която има видими предимства. И в крайна сметка Microsoft е така един от големите печеливши на мен, според мен, защото той е компанията, която за момента набира най-добрия начин да комерциализира изкуствения интелект. Защото едно е да имаш технология, която е добра, друго е да можеш да я вкараш в употреба, която да носи пари. За момента двете компании, Nvidia и Microsoft, са наистина много, видими в тази област. Разбира се, Meta се включи с тяхната система за изкуствен интелект, която те искат да направят open source и да популяризират нещата, за да може да се ползва навсякъде. Да, изкуствен интелект е много важен, но всъщност, ако погледнем какво се случва, просто последния месец пазара беше в такова депресивно състояние, изпаднал преди месец точно, може би, че нещата изглеждаха много зле и хората имат нужда да изпуснат парата. Винаги, когато сентимента, т.е. настроението отиват в една крайност, те отиват обикновено много бързо в другата крайност. Аз очаквам всичко да върви нагоре до, може би, до края на годината или малко в началото на следващата, после ще видим. За сега не съм твърде голям оптимист, по-скоро съм умерен оптимист, но технологичните акции са много хубаво нещо. Нали? Друг е въпрос, в момента са силно наценени. Аз не бих купил нито една акция в момента на тази цена, което, разбира се, може да е грешка. Нали? Така съм решил за себе си.
Говорейки си за изкуствения интелект, за него като възможност и за всичките предимства, най-малкото в цената на книжата на компаниите, които правят стъпки в тази посока, не е ли време да поговорим и за това дали изкуственият интелект всъщност е новият балон? Ако погледнем пазара, винаги има нужда да вярва в следващия месия, следващия спасител и така. Нали, това е било, можем да, ако се върнем назад, това е било интернет, било е в началото чиповете, компютърни чипове, след това интернет, след това биткоин. Сега имаме изкуствен интелект. Разбира се, винаги има нещо, което силно се балонизира. Да? Очакванията инвеститори са твърде високи. Сега може да погледнем какво се случи с Nvidia тази седмица, когато те обявиха рекордни печалби, които са 4 пъти, не 4% или 40%, а 4 пъти по-високи от миналогодишните. Надхвърлиха значително всички очаквания на всички анализатори и на целия пазар и в следващия момент акцията беше разпродадена с около 2% надолу. Тоест хората, които са, как да кажа, усещат, че вече са прекалили, това нещо от тъде далече твърде бързо, искат да приберат печала, защото дали това, че имате една акция, която е литнала, не означава нищо, ако вие не приберете печалата си. Може да погледнат за последните няколко години движението на Тесла, на Мета, на самата Nvidia, за да знаят, че нали, тези акции са силно волатилни. Да, компаниите са читави, определено, за тях има фундамент, но в крайна сметка нищо не е на всяка цена. И покупката на дял от компания също не трябва да е на всяка цена. Тоест, трябва да има някаква разумна граница. Все още множителите като пие нали, цена към цена към печалба, нали, са доста във високите нива, нали, където не се смята, че са в мечен пазар, не се смята, че са и в нормален пазар, смята, че са в силно напреднал обичен пазар, като ниво на коефициенти. В крайна сметка, пак казвам, нищо не е на всяка цена и човек трябва да внимава какво прави, нали, когато влиза късно на този кораб. Винаги давам за пример Intel и Cisco, които са били страхотни компании по времето, когато интернета и чиповите са били нещо много велико. Когато се очаквало интернет да завладее света, според мен интернет да завладя света много над очакванията на всички по това време. И въпреки всичко, ако се инвестирал в тези компании на върха им преди 20 и няколко години, все още няма да си вадал парите си, което не е най-доброто възможно. Тук е момента да поговорим за едни други активи, които са силно волатилни, точно както технологичните акции, едни активи, които имат известна корелация с тях. Разбира се, става въпрос за криптовалутите и за биткоин, валута, която криптовалута, която стартира годината с около 16 000 долара, сега е над 37 000 долара, над двойно по-голям ръст в цената и. В същото време предстои до година да видим биткоин халвинг. Всичко това говори ли за един не мечи пазар, а по-скоро за бичи пазар при криптовалутите? В такъв случай не може да говорим за меч пазар там. Има си ясно изразен бичи пазар. Като най-бичите индикатори за мен са последните събития, които се случват примерно с Binance, около криптовалутите, около шефа на Binance и така нататък. Тези новини определено са меч. В същото време те не оказват влияние върху пазара. Тоест пазара стои стабилно, което означава, че някакси инвеститорите, които в момента са инвестирали в биткоин, не са толкова спекулативно настроени. Те така държат на тази валута в момента. Не бързат да излизат позиции си, не прибират и не се страхуват толкова много от ситуацията, която се случва примерно в САЩ или в една от най-големите криптоборси или нещо от този род. Даже така чуват се много интересни изказвания, че това било всъщност добро за Binance, добро за криптопазара и така нататък. Еми не е добро според мен, но пък в крайна сметка, когато виждаш доброто в лошото, означава, че настроението ти е толкова положително, че ти просто виждаш доброто във всичко. Което означава, че за момента нали, нямаме основания да се притесняваме. Мисля, че не се намираме в дивия балон, в който се намирах преди няколко години. Аз специално очаквам стабилен, но умерен ръст в биткоина за следващата година. Не очаквам халвинга да окаже кой знае какво влияние. Нали? Да, знам, че всички, които вярват... всички, които се, как да кажа, са дълбоко вярващи в криптовалутите, знаят, че това е събитие, което едва ли не ще доведе до задължителен ръст. Ми не е точно така. Може да погледнем нали, в миналото как се е случило. Да, води до някакъв временен ръст, но вече копането не е основното нещо на криптовалути.
Стабилен, но умерен ръст. Това е твоята прогноза. Ще я запомним и ще я проследим в следващите месеци. При нас беше Стойчо Недев, а вие останете с програмата на Евронюс България.